вечер, когато искате да се разтоварите от един дълъг и тежък ден, препоръчвам ви нещо успокояващо, нещо, което да може така да ви напомни за вашето хубаво легло и вкусно. И ще ви направя един чай. Ще ви покажа чая. Това е Ройбос Луна и звезди. Защо е Луна и звезди? Ето вие сами ще видите. Има тофи, топченца и звездички от бял шоколад и Ройбос. Уханието му е на тофи. Така, приготвила съм си гореща вода и с нашия Magic уред. Какво правя? Наливам си водата. Така, и си слагам една лъжичка от нашия чай. И почвам да запарвам 5 минути. Ето може да видите как се разтваря всичко. Даже мога да си го разбъркам малко. Този уред е подходящ за приготвянето на всякакъв вид чай. Под него има една цедка. Упс! И когато го сложа, независимо на каква чаша, чая излиза. Подходящ за всякакъв вид чаша. Порцеланова, стъклена, кръгла, малка, с широко дъно, с тясно гърло. Чай е готов. И ето сега, като го слагам отгоре, той се изтича. И сме готови да се насладим на нашата вечерна напитка. Луна и звезди. На здраве!